Ви разкажа една история. В едно балканско селце имало един доктор и една учителка. Те имали тайна връзка, любовна. Плод на която учителката забременява. Решили с доктора да оставят детето и да прикрият бременността. Чисто морална гледна точка. Износила скришно детето учителката, дошло време да ражда, отишла в кабинета на доктора, родила без проблеми здраво момченце. Обаче изведнъж станала, облекла се и казала: виж кога, аз това дете не го искам. Затворила вратата и избега. Доктора наника с пеленаче на ръце, чуди се какво да прави, докато още бил в шок и обшашавен, на вратата се блъска. Чуди се какво да прави, скрил детето в другата стая и отваря насреща попа. Голем, едър мъж. Докторе, моля ти се, помагай. Корема ме боли и умирам. Доктора виде, веднага преценил, че идва като що с белот. Сложил го на масата да легне, една бърза упойка, направил му една клизма, чето бил преял с боб. Един лек разрез на корема, събудил се попа. След известно време доктор му казал: отче, не знам какво става, и това дете излезна от теб, подал детето. Попа грабнал детето и през вратата, без да каже и дума. Минали години, момчето пораснало здрав момък, отчето поостарел, залежал се на смъртен удар легнал. Извикал сина си при него, му казал: сине, имам да ти призная една страшна тайна. Чето казал: кажи, тате. Отчето продумал: вика, аз не съм ти баща, аз съм ти майка. Баща ти е поп Груй от другото село.